Здравейте, казвам се Жоржета, на 26 години съм от София. Както Георги казва Джоро, Жорж, там е и моите производни. Преди бях слабичка. В смисъл винаги съм била слаба, даже много слаба. И в един момент реших да почна по-активно да спортувам. Да направя някаква промяна с себе си, с тялото си. Да видя как ще изглеждам. Преди също съм спортувала, но за по месец-два различни спортове. Преди 2 години и половина почнах да идвам в атлетик. Да, преди 2 години и половина един мой приятел ме доведе в атлетик. Ми каза за този фитнес, при което аз реших да си взема карта, почнах да идвам. Първоначално без него не исках да идвам. Беше ми малко така стеснително, бях плахо. Не исках сама да тренирам, но в един момент почнах да се отпускам. Запознах се с Ангел Караевнов, един треньор в залата и в един момент просто това стана неизменна част от моя живот. Не можех просто без да тренирам. И в момент, като почнах да виждам резултатите по себе си, може би до някаква степен имаше леко вманячение, да. И съответно исках още и още и още. Но станах по-самоуверена, по-дисциплинирана, воля повече на света, да, определено ми хареса. Преди това съм тренирала водна топка малко, тайбо, бокс много малко, което винаги е много весело, много забавно. Хем тренираш, хем се забавляваш, смисъл по-хубаво. Много сладко не мога да хапвам си, смисъл гледам да не прекалявам, но си хапвам сладко, не мога без. Ще ходих при вяра на комба. След боди комба, примерно в петък правих боди комба, почти един час, нали? След което правиш, сега започват да тренират и да променят себе си, искам да им пожелая никога да не се отказват, да имат много воля и хъс.